Приятели, продължавам вчерашната тема, която започнахме с Атанас Чобанов от сайта Bivol. Този път ще продължим темата за руската следа, да го кажем така, около все по-вероятното покушение, опит за убийство срещу Гебрев, който е един от оръжените босове, мисля, че няма да сбъркам, ако нарека, в България, с дълго минало още от края на комунистическата епоха, да го кажем така. Днешният ми събеседник е Миро Иванов от сайта Transmedia. Той е известен с това, че казвал съм го много пъти. Миро, извинявай, ще го повторя в това присъствие. Един от най-добрите за мен икономически журналисти, които винаги имат много адекватна позиция по важните проблеми, свързани с икономиката и финансовите, да го кажем, афери в България. Миро, какъв Здравейте. Е това? Здрасти, Миро, първо. Какъв е твой прочит? Вчера с Наско Чобанов говорихме за руската следа, да го кажем най-общо казано. Разкритията, които тръгват от Bellingcat, от Insider, за това, че творческият псевдоним Сергей Федотов е бил в България и има точно същата схема на влизане и излизане, влизане и излизане, каквато е схемата му при опита за убийство срещу Скрипал, само че този път българската версия най-вероятно става дума, говоря условно, защото все пак говорим за хипотези, нали, за твърдения, но които не са влезли все още в съда и не са минали през съдебна проверка. Та каква е твоята версия за най-вероятното покушение, опит за убийство на оръжения бос Емилиан Гебрев? Връзките, паралелите и връзката с случая Скрипал в Великобритания са толкова видни, че е доста трудно човек да се опита да намери някаква разлика, макар че официалната българска версия и днес, която чухме на българските власти, е съвсем различна. Сега, доколко тя е, аз бих е казал смешна, но това е оценка. Тя по-скоро е страшна, даже защото ако в държавата България е възможно да вилнеят агенти на чуждо разузнаване, без значение дали е руско, може да е китайско, може да е американско и така натам, но ако възможно да вилнеят някакви агенти на чуждо разузнаване и тези агенти очевидно да имат връзка с опит за убийство или най-малкото за нанасяне на тежки повреди върху един човек, то това е страшно, но още по-страшно е българската реакция. Т.е. ако българските власти искаха да се ангажират с истинско разследване на случая, то това първо нямаше да им отнеме толкова време и да прекратят разследването в периода 2015-2016 година. Второ, нямаше по такъв начин да подходят. Днес чухме първо от министъра на вътрешните работи, че те били разследвали всичко. Той тогава като директор в СДВР е бил поел случая и изрично намекна, че освен версията, която е тиражирана и трябва да приемем, искаме, не искаме, че това е най-достоверната и вероятна версия, това да бъде да е опит за покушение. Да е покушение, просто е неуспешен. Така че привързвайки тази версия с някакви битови такива истории, които били разследвали в СДВР, опит да бъде пакетиран този случай като битов, ай да го наречем. Между другото, това да бъде някакъв битов инцидент е обичайна линия на българските защита, да. Служби. Да, аз мисля, че именно в твоя текст в Transmedia прочетох, ще го публикувам в линк под това видео, за да видят и тези, които, нали, ни следят в момента разговора, да го прочитат. Мисля, че ти там цитираш много ясно финландска беше, нали, така, лаборатория, която, мисля, че дословно ще да цитирам, става дума за съставните части на вещество, отровно вещество от семейството Новичок. Правилно ли съм прочел това, което си написал? Да, това са заключенията и на разследващите групи, които публикуваха текстовете си. Трябва да поздравим колегите от Капитал, които също преди повече от седмица, може би две седмици, публикуваха текст. Да. Преди в България текст, който беше за историята с покушението върху Гебрев. Да, резултатите са такива. Разбира се, че аз не съм специалист по биохимия, за това трябва да си има хора, които да са ги изследвали пробите и да отговорят, но ме притеснява непрекъснатия опит на българските власти да
побутнат целият проблем по линията на битовизъм. Някакъв човек ял една салата, направил си кафе от кафе машина, виж колко са оказали любопитно пестициди. Обаче, забележете навръзването. Все на един и същи човек му се оказва кафе машината му да има следи и по това. Още по-любопитното е, че... Има в салатата. Ма по същото време, нали, когато той е агент неизвестен с името си за сега, само с псевдонимите ни, посещава страната ни. Тогава все се случва така, че хората едат някакви салати, пият отровни салати, да. Качват се в колата си, па и там се установяват. Това и от самолет е видно, че тази история с битовизма няма как да издържи. Но притеснителното е, че българските власти упорито се придържат към нея и това изразява най-малкото две неща, според мен. Едното е, че българските власти осигуряват безпрепятствено поле за изява, пак казвам, на чужди агенти, и това застрашава живота на хората в България. Всъщност ти си прав, те на практика преведено, ако приемем, че хипотезата е вярна, за сега нямаме основания да се съмняваме, че това е измислена история, на практика това означава наистина, че българските служби и власти, в смисъл специални служби и власти, са свалили гарда или, да го кажем малко по-цинично, са свалили гащите, така че наистина абсолютно безнаказано, независимо какви са, чужди агенти да вилнеят и страната наляво и надясно. Така, това е единия прочит. Другия е, че всичко това се е случило с знанието на български власти или на ключови хора на позиции в сектор сигурност. Точно, това иска да те попитам. Няма трети вариант. И двата са доста критични, да не казвам страшни, да не звучи много стресиращо, но те са наистина страшни, защото говорим за живота на хората в територията и държавата България. Защото сега е атакуван оръжен бос, както го наричаш ти, човек, който се занимава с търговия на оръжие, очевидно е с добри позиции. Това не означава, че след време или междувременно не са били атакувани и други хора. И между другото, това е друга моя теза, която според мен е важна да проследим. Тази атака срещу Гебрев, доколко е била насочена само срещу него, или това е било знак към други хора, така да го кажем. Защото днес си направих труда и написах един пост, не съм го разработил като текст, за това какво се случва в България 2015 година. Много е важно да обърнем внимание на контекста в момента, в който се случва атаката. Това е този твой статус с тези 5-6 точки. Какво се случи по... Не, един текст, който написах за Трансмедия, за това какво наистина се случва 2015 година в България. Какво се случва 2015 година? Обобщи, моля те, да. 2015 година в България, благодарение на решението и ненамесата на премиера Борисов и неговото правителство, България, държавата, през Министерството на финансите и Фонда за гарантиране на влоговете, загуби възможността си да придобие 76% от най-големия телеком в държавата, Българска телекомуникационна компания, която бяха буквално подарени на Руската външно-търговска банка, която е известна с това, че е свързана с съветското разузнаване. Да, с КГБ, да. Ранния генезис на банката е КГБ, да. Точно така, да. Тази държавна банка и една втора руска държавна банка, която се казва Откритие, която беше спасена 2017 година от Кремъл. Между другото, една от малкото банки, които в Русия са спасявани. Тя беше частна, източена от собствениците си, след което беше спасена с намесата на Руската централна банка. Тези две държавни съветски руски банки в момента контролират най-големия телеком в България и на Балканите, макар и той номинално са владени на господин Спасаров, в Милен Велчев и така натам. Това се случи 2015 година. 2015 година също така започва активно преразпределянето на активи, кредитирани от КТБ, която вече беше обявена в несъстоятелност в началото на... Така наречените цесии, мисля, че за тях става дума. И това вече бяха назначени синдици в банката, започна продаване на вземания, изпълнение срещу кредитирани дружества и така натам. Тоест, какво се случва в 2015 година, немалко активи, имам преди освен БТК и други, заминаха в руска посока под влиянието на държавни руски компании и интереси.
Всичко това се случва по-малко от година след прекратяването от България на проекта Южен поток. Не трябва да забравяме, че това беше прекратено. Тук ще те помоля да... година по-късно. Извинявай, по-късно. Запомни си мисълта, да. Ще те прекъсна да припомня на нашите зрители. Около Южен поток имаше един случай, който депутати от Реформаторския блок след искане на информация от Икономическото министерство получиха информация, която ни дава достатъчно основания да се съмняваме за това, че има намеса на Руската федерация при писане на българските закони, така че на практика акваторията да се извади от територията на България, за да не важат правилата на Европейския съюз и върху акваторията на България, което си беше изключително интересен факт. Даже депутати от БСП внесоха след това законопроект с абсолютно идентична логика. Тоест, Южен поток е част от това влияние, за което ти говориш, или аз го обобщавам по този начин, абсолютно безконтролно, разюздано, нали, намеса на Руската федерация в България. Прекъснах те, извинявай. Да, и това. Но трябва да имаме предвид, че в прокарването на Руски поток, очевидно Руската... Южен поток. Южен поток, то заразно явно. Южен поток, Руската федерация и контролирани държавни енергийни компании, а може би не само, са инвестирали най-малко ресурс, така заявиха директно години по-късно, 2017 година, никой не се лъжа. Да. Президента Путин и Газпром директно заявиха, че те имат претърпени финансови щети от нереализирането на проекта в България. Интересно обаче какви са щетите, защото те никога не са били устойностявани в някакъв проект. Да, в България съществуваше една компания за строителството на Южен поток, газ проект Юг или нещо подобно, цитирам по памет, в която участваха български строителни дружества, контролирани от господин Пеевски или свързани с него, най-свързвани с него, и руска компания, която трябваше да изпълнява строителството на тръбата. Така че в цялата картина се очертава съвсем ясно, че руски компании, държавни, Руската федерация са инвестирали в кавички, казвам, защото това не са пари, които са видни по някакъв начин, но те са инвестирани било то в политици, политически проекти или в вземане на политическа линия пари, които след това някой е трябвало да възстанови или поне са отправени претенции да бъдат възстановени. Да. При липсата на средства в тези политически формации, политически лидери, формална или неформална власт, очевидно е тръгнато по пътя на компенсацията, т.е. някакви активи е трябвало да заминат в посока към Русия. Казвам всичко това пак с условието, че е добре, когато говорим за историята около господин Гебрев, винаги да я вписваме в контекста на случвалото се през 2015 година, а 2015 година се случи точно това. Правилно ли те разбирам, че намекваш, ако не ти харесва тази думичка, извинявай, но че намекваш за възможен руски интерес именно към някакви компенсации, в които влиза и донарит, който тогава господин Гебрев прави така усилия да го овладее през разширяване на акциите или какво беше там, дяловете. Право ли те разбирам? И ако да, как тази схема се реализира тогава, плюс евентуално опита за неговото отстраняване? Той самия господин Гебрев казва, че свърза своето покушение с това, че може би е нарушил интереси на Русия с това, че успява да реализира сделка за продажба на оръжие в Украина, което очевидно Москва е приела за проява на лош вкус, може би да бъде продавано. На лошо възпитание, да го кажем. Или лошо възпитание. След това вече идва историята с претенциите за собствеността в Дунарит. Претенции, които бяха предявени от компания с офшорна собственост, за която било наскоро публикуваха свое разследване, че крайният ползвател на правата, както може да го преведем на български, и собственик на компанията, на тази офшорна компания, тя се казва VFOT, е господин Александър Ангелов, който е известен с това, че е адвокат на господин Пеевски.
Историята с свързването на господин Пеевски с Русия е много деликатна и той очевидно много се притеснява и е много докачлив на тази тема, поне видно от изданията му, които последната около година, откакто господин Пеевски е обект на разследване по Магницки в Съединените американски щати, станаха много про-западно ориентирани, консервативни, с извинения за думата, нали, която може да бъде свързана с тези издания, обаче по всякакъв начин се опитват да дистанцират интересите на господин Пеевски от Русия с идеята, че той е един про-западно ориентиран човек. Факт е, че до степен, компании, пак казвам, че които са свързани с него и в значителна степен имаме основание да смятаме, че са контролирани от него. Строителни компании участваха в консорциума, който трябваше да изпълнява най-големия руски проект Южен поток, за който вече станаха дума. Така че повече от тази свързаност мисля, че няма нужда да я показваме. Факта, че той има бизнес интерес, свързан с руска компания. Последно на тема Дунарит. Как интерпретираш ти, така, доколко не сериозно, защото няма как да не го приема човек сериозно, но доколко бил дал значение на факта, че към Дунарит проявява, макар и през обявени в медиите като подставени лица, включително и в консервативните медии около господин Пеевски, интереса на Малофеев през, пак казвам, свързано с него лице да придобие собствеността върху Дунарит. Точно по времето, когато Дунарит се твърди в медиите, че прави оръжени сделки с Украйна по време на военния конфликт, началото на конфликта с Руската федерация. Доколко тази версия заслужава също внимание според теб? И факт е, че пак разположен някъде там 2015 или може да. Би 2016 по-скоро. Дунарит беше направен опит да влезе тази икономическа група около Малофеев чрез френски или белгийски. Белгийски май беше. Белгийски с френско име, да, господин Варие. Банкер, който е свързан с групата икономическа и финансова около Малофеев, който е известен като привърженик, поддръжник или там част от кръга на Путин в момента. Макар че когато говорим за Русия, не трябва да си представим горе-долу като ситуацията в България. Има N на брой бизнесмени, които много обичат да се спекулира с това, че са близки до президент или тук до премиера, ако можем да направим такъв паралел. И между тях има постоянна война, кой да бъде по-близо до президента, премиера, кой да допринесе повече за това в ресурсите на тази група да има повече възможности и така натам. Така че това е факт. Повече видно е, че различни икономически руски групи се опитват да наложат контрол върху част или, ако не говорим, върху цялата българска оръжейна и сюжетната индустрия. Линия Гебрев-Дунарит е само една от няколкото, които ти описа преди малко. Искам и се да кажеш някои думи във връзка с това, за което наскоро писа ти в Трансмедия, нали, излезе във вашия сайт, разследването по акта за рекет и корупция на български банкери в щатите. Да обобщиш за хората, които в момента ни гледат, за какво става дума? Защото мисля, че той е в същата сюжетна линия, между другото. Да, възможно е да се каже, че в същата. Според мен това е малко по-различна. Какво е? Това е претенция. Най-малкото е същата, защото знаем много добре от времето на фалита, да го кажем, предизвикания фалит на КТБ, че част от активите, включително и около господин Пеевски, сякаш бяха прехвърлени към въпросната банка, Първа инвестиционна банка. Ресурс, който или поправим, ако греша. Беше в КТБ. Значи историята е доста оплетена, но в най-кратко представлява това. Компания, която българска компания, т.е. регистрирана в България с чужди собственици, която има намерение да развива ваканционен комплекс, изтегля кредит от Първа инвестиционна банка, не се използва, както и да стига се до фалита на това дружество, продават се земята и там някакви други активи и парите отиват по сметката на синдик в КТБ. Говорим за около 100 милиона лева, 105, ако не се лъжа данните, които аз имах. След поставянето на
банката под специален надзор. Тая сметка с титуляра, компанията Air Property Development се казва, изчезва и титуляр на парите по тая сметка става Първа инвестиционна банка. С тези пари след това фирми на ДПС, свързани с господин Певски и разни други функционери на ДПС, да ни казвам всичките, че са много докачливи на тая тема, затварят кредитите си в КТБ. Ако спомняш, след фалита на банката, това беше едно от знамената, които ДПС и изданията на господин Певски постоянно разбяваха, че те нямат никакви кредити в КТБ и как да имат, като те са използвали тия пари за затварянето на собствените си кредити в банката. Пак казвам, говорим за около 100 милиона. Това, между другото, е директна щета към фонда за гарантиране на влоговете. И в една нормална ситуация, при нормална работеща държава с нормално работещи институции, фонда за гарантиране на влоговете щеше да, да не казвам да принуди, ама доста сериозно да натисне синдиците на банката, първо да тръгнат на съдебни дела по разтрогването, по оспорването на тези цесии. Между другото, ако не съвържат такива дела, вече има много време след затварянето на банката, след като тия договори бяха предоговорени и затворени и така натам. Та какво се случва след това? Тъй като никой в България и нито една институция не се взема с този казус, с акционерите и кредитори вече на компанията в България. Това са датска компания, тук физическо лице, българска и други, както и не са толкова интересни, предприемат съдебни действия в Съединените американски щати. Защо в Съединените американски щати? Защото един от кредиторите е американска компания в Тексас, ако не се лъжа, регистрирана. И защо? Защото има достатъчно основания да се смята според тях, разбира се, че всичките ответници, които са в България, ответници в България по това дело са доста компании и не само компании, обаче интересните са Първа инвестиционна банка, да, собствениците, мажоритарен е Първа инвестиционна банка, Цейкоминев и господин Точиев, господин Певски като физическо лице, всичките 4 на брой ДПС компании, които са покрили кредитите си с парите, които ПИП нерегламентирано е придобила, да не казвам, откраднала с промяна на титуляра по сметката, квесторите и Българската народна банка. Ред други компании също така. Какво е интересното в това дело? Интересното е именно, че то е по закон, който преследва корупцията. Ако в България някой от институциите се беше заинтересувал и беше намерил достатъчно основание да разследва има ли корупция в този казус, няма ли, кои са отговорните за това. Аз предполагам, че до това дело в щатите изобщо нямаше да се стигнем. Факт е, че нито една институция в България не намери достатъчно основания, съмнения, факти и така натам да разследва този казус. Между другото, това дело не намира много отражение в българските медии, може би заради непознаване, може би заради, защото не е интересно, според мен е доста интересно. Интересно е с това, че аз не съм сигурен дали в последните години имаме пример за това, че Българска народна банка и нейното надзорно лице, каквото е Първа инвестиционна банка, са страна по дело, което говори за преки щети от порядъка на 65 милиона долара и говорим за 24 или 28 основания, го цитирам по памет, по които са подведени като ответници. Щетите, преките са в по-малки мащаби, но предвид правомощията, с които разполага американския съд, той може да налага и глоби заради това, че става дума именно за корупция, така че тия ще ти мога да достигна до 800 милиона, когато бъдат сумирани. Ще припомня нито една институция, пак казвам, нито Българска народна банка, нито Първа инвестиционна банка, която е публична компания, до момента не са казали най-малкото, че такова нещо съществува и те са ответници по това дело. Те могат да го неглижират, могат да кажат, че не се чувстват като страна по него, ще оспорват това, че могат да бъдат подсъдни. Разбира се, това са всякакви такива процедурни възможности. А какво стане, ако го загубят, питам аз?
ако американският съд прецени, че те са точно, подсъдни. Точно това исках да ти напомня, да припомня и на тези, които ни гледат. Не вземам страна в момента по казуса Gripen F-16, но същия този американски съд наложи глоба от 450 милиона долара на Bayer Systems, британската, и на Saab консорциума, именно във връзка с съмнения за корупция. Сключиха сделка, нали, с главния за подозрение и така нататък, и платиха 450 милиона долара глоба. Тоест, тези 100 милиона изведнъж могат да се окажат много повече, наистина. Ами те са много примерите. Факт, че американското законодателство позволява такъв тип производство, в които могат да бъдат налагани глоби. Ако си спомнем историята с FIFA, Сеп Блатър и така, да. Там също тръгна по линия на корупция, разследвана от Федералното бюро за разследване. Така че то каос е толкова сериозен, колкото и да не им се иска на част от политическия и финансов елит в страната, някои от регулаторите, колкото и българските контролни институции, прокуратура и така там да го замотават някъде. Каос е безпрецедентно сериозен. Да. И от него щетите могат да бъдат огромни не само за страната, но пак като послание за това какво представлява, какво представляват институциите, какво представлява българската държава, функции, и какво представлява държавата, и какъв сигнал може да даде тя за чуждестранните инвеститори, които никнат като гъби, както знаем покрай магистралите постоянно. Това е горе-долу същия случай, като ще се върне в началото на нашия разговор, евентуалният опит за убийство, нали, чрез отравяне на господин Гебрев. Оказва се сега от думите на прокурора, че той, поне ако се доверим на медиите, той казва, цитират го медиите, той казва, нали, че Сергей Еди Койси Федотов е бил в България по това време. Да. Обаче разследващи журналисти Белинкет и Инсайдър, мисля, че бяха другите, да, казва, че това е псевдоним. Значи, виж, каква е моята логика. Ако господин Цацаров казва, Сергей Федотов, псевдонима, е бил в България, това означава, че той знае лицето, физическото, с реалните му паспортни данни, че той е бил в България. Разбираш ли? За да може да свържи фейк името с реалната личност, което пък повдига въпроса, защо България мълча по случая с Скрипал? Ми, абсолютно правилна логиката. Точно това означава, и пак стигаме до това, и българската държава или е съучастник в това нещо. Да. Някакви, ако не държава, или е изцяло подчинена, да. На ключови позиции в сектор сигурност, с участници в това действие, те са били напълно наясно с мисията, когато ще има този човек с пристигането му, осигурена му логистика или най-малкото разкриване на пълни възможности за изпълнение на неговата мисия. Да. Или е толкова разграден двор, че всеки може да, всеки с някакви малко по- такива компетентности, разбира се. Моята втора... Да. Но, какво да кажа, аз по-скоро се придържам към първата версия. Моята втора хипотеза, за съжаление, аз бих нея възприел по-лесно, е, че българската държава, институциите ни са по-скоро подчинени в много дълбока зависимост от техните другари от Руската федерация. Нека да приключим разговора до там с тези две или три хипотези, твоите две, нали, за разградения двор или за пълното съдействие и съучастие. И моята третата версия за това, че може би става дума и за пълна зависимост. И трите са достатъчно плашещи сама по себе си, независимо коя от трите е вярна. Миро, много ти благодаря за този разговор. Ще говорим пак при следващ повод.